Аз съм Теодор и това е един от първите ми видеоклипове, в който ще се говори за турските сериали. В турските сериали в тях най-често се развива някаква драма, в която ти викаш на баща си майка, а се оказва, че това е леля ти. И ако тръгнете и въобще не търсете роднинска връзка в турските филми, най-много да излезе, че сте от Сатурн. Но това е доста лоша тенденция, защото тези турски филми промиват мозъка на старите хора. Лично моята баба, която живее на село и няма кой знае какво да прави, постоянно си гледа турски сериали от типа на Листопад, Етажна... не, той е българският Листопад. Добре, Листопад не се сещам. Други Шепотът от въдното... Не, то не е друго такова. Добре, Листопад, Забранена любов, има и такъв турски филм. Сезони на любовта, Готова на всичко и така нататък. Тези филми по принцип се дават след новините, особено по Нова телевизия, даже преди Нова телевизия дават, преди новините по Нова телевизия дават. Също се дават късно вечер, когато аз особено много често споря, когато съм на село с баба ми, какво да гледаме, защото аз искам да гледам нещо българско, а не да гледам някакви турски сериали, в които най-накрая ще убият някой и той и последният целял ще се самоубие. Затова много често има караници в нас. Радвам се, че поне майка ми не гледа такива филми. Войчо ми обаче и той гледа, за което искам да го убия, защото и като ходи и при него постоянно се караме, но това е друга тема, както и да е. Особено в тези турски сериали като Листопад и Готова на всичко се развива толкова голяма драма, особено в Листопад. Това е супер запомнящ се сериал. Едва ли някой не знае кой е филм е Листопад, защото този филм е въртян толкова много години и продължават да го повтарят по DMA Family. Опа, както и да е. И, нали, тези филми промиват наистина мозъка на старото население, защото хората започват да си мислят, че това наистина се случва и постоянно, да, ще гледам филма сега, няма да си пускаш твоите работи. Какво, аз да седа да гледам топо на дивана, как някакви, фишек, кърмаза гюбек, кърмаза салам и някакви такива тем подобни, дето най-накрая някой ще бъде изневерил, ще се окажат въртовчеди и така нататък. Също от тези филми, турските пак, от тези, как се казваха, мафиотските филми, там някакви махмутовци, не знам си какви почват да се убиват, големите фамилии, холдинги и така нататък. Аз лично предпочитам да гледам дори да е нещо супер тъпо, но да бъде българско. Живеем в България, може да е много една от най-скапаните държави в Европа, ама се живеем в нея и трябва да гледаме нашите работи. Против съм също и американските детски и американски филми, които най-често включват убийства и други работи, ама за тях нямам време. Затова това е за сега от мен и очаквайте нов видеоклип.